английски, не само за животните, т.е. езика, който те говорят. Научихте и някой друг език, може би езика на хората, но никога не е късно да научите езика, с който общуват хората по света и други. Английски, испански, френски. Не забравяйте и българския, той също е много важен. Някой от вас ще спечели разговорник на 4 езика и това е точно номер 42. Ще може да говори на 4 езика тази вечер. Всеки работи и се труди да получи нещо. Наградата от трудова бърса Колю Колев ще спечели номер, номер 23, 3 секунди, уникален шанс, изтървате го. 3, 2, 1. След трудова бърса Колю Колев и 5 годишна възможност да работите. Но все пак някой трябва да го спечели този шоколад, своге, суша. Дори мъжете трябва да могат понякога да готвят. Нещо може би ще им помогне в това и една година. Има неща, които са по-важни. Ако знаете какво пише вътре за вашите жени, на кого ще подарите книгата? Тя е само за мъже. Вие сигурно ги знаете тия неща. Че да се разходи с някой от водещите. Чакай, за дисководещите ли става въпрос или за водещите на томболата? Дисководещите си имат работа да пускат музика, си имат други водещи за екскурзиите. За екскурзиите трябват водещи, които да водят, да развеждат и ти си знаеш другото. Аз мога да водя, да бутам, да дърпам, всичко мога, бе. Никой не те е питал какво можеш, той си там си работи. Но тя наистина има с кого да се разходи тази вечер. Номерът е точно 39, Свогер Сушар. На първия учебен ден. Но за нашия випуск ден. Сигурно не си е мислила за бутилки шампанско. За водка каза тя. Super good, ale super good. Той иска работа, аз да не съм агенция за наемане на работна ръка, бе. Ако ти се бачка, микрофонът е ваш. Големи богати и големи сладни пръстени тази вечер се раздадаха, значи актуална работа. Ако някой реши да се жени тази вечер, тук е сватбения марш, хората пак са тук, продължаваме просто. Тя се знае кой е.